В ритуала ще видим и отново, да кажем, задължителните, неотменните моменти, наречени обредно заоряване и засяване на селския мегдан, които обвързват празника с своето митологично съдържание и прагматично отношение на българина към всеки свой народен празник. Звънът на хлопките, играта с дървените мечове, ритмичната музика, сценките и ритуалите, всичките са част от една традиция, която виждаме днес на нашия празник в центъра на Айдемир. Както виждате, кукинската дружина от Айдемир се предвожда от поп. Добре въоръжен и много опасен. В днешното революционно време по света човек не знае никога какви елементи привнасяме в древни празници, като днешния. За разлика от коледарите, при кукерите е задължително присъствието и на музиканти. Вариантите са различни, в случая тъпани гайда. Вчера във Варненци жена свиреше на гадулка, възрастен мъж на хармоника, а имаше и по-големи оркестри. В групата най-малкият кукер е на 7 години и половина и вчера става носител на специалната награда за най-млад участник. Той се казва Стоян Трифонов.
така чава моя. Хора! Малки и големи! Отваряйте си очите! Ушите! Гледайте и помнете и ви споменавайте! Видите, че са дребни, ви моми ергени, още млади булки и левети! Ви майки и бащи, ви стари баби и белобради дядовци! На този ден, куков ден, на сирни заговезни, дошъл памти века, винаги се гони зло и лошо, ръка се целува и прошка се иска. С добро да добруваме, с любов да битуваме, благодатна да бъде годината, добър урожай и плодородие нека да има. Колкото са звезди на небето, толкова да са зърната в земята! Колкото са листа в гората, толкова да са парите в хазната! Здраве е берекет, а на вас по един хубав късмет. Да сте живи и здрави, прави и корави! Хей! Хей! Хора! Хайде прощавайте и за добро споменавайте! Нека всичко набъбне, нека цвят да има, да се плоди и ражда както и преди, сега във веки веков. Амин и дай Боже! Попа само за банкета нищо не каза, но както се е известно, той е до вечера. И голяя, и банкета. Млечни продукти, яйца, риба, баница, бяла халва за хамкане, всичко това навръх празника и музика, разбира се. В момента стопанинът мери и шери нивата, защото предстои заораването и засяването.
Добре дошли гости от всичките села. Дай Боже годината да бъде благодатна, да има реколта, да не се сърди чорбаджичето и една комунто. Дай Боже да има берекет. На нивата й трябва дъжд, на жената й трябва мъж. Да свечим и зали всички и това каза Сабанина. По стар български обичай, след се идва се търкаля шиника. Ако се обърне с гърлото нагоре, значи ще бъде благодатна годината и плодородна. И както видяхте, ще бъде плодородна годината. Амин и дай Боже! Така изглежда кукенският празник в айдеврската традиция, възстановена през последните години, за да имат домакините специално участие и присъствие в своя празник, чието начало е в първите години на 70-те, преди близо 40 години. Изпращаме и кукенската група от Айдемер с заслужени аплодисменти. Три големи групи с високи маски сториха началото на 39-тия празник на кукерите и маските Айдемер 2014 година.